Скъпи приятели, здравейте! Включвам се от строителната площадка на Християнски културен център Филаделфия. Включвам се, за да мога да ви информирам, че първият етап от строителството на Християнски културен център Филаделфия започва. Както виждате, старите основи вече са бутнати, изчистваме и подготвяме площадката за работа. В този първи етап, който съм описал в описанието на този клип, ще са необходими 130 хиляди лева, които ще трябва да съберем за един месец. Причината, поради която бързаме, е първо, разбира се, времето, защото знаете, септември, октомври, ноември са дъждовни и трябва по най-бързия начин да направиме основната плоча, която наистина да държи нещата по правилния начин. Също така, както виждате, за съжаление, тъй като почвата 20 години е стояла със старите основи, тя по някаква причина е компрометирана и при събарянето на старите основи започва да има свличания от самата почва долу в обекта и това затруднява. Така че искаме да ви благодарим на всички, които ни подкрепяте в молитва, всички, които сеете. Имаме нужда от вас в този сезон и вярвам, че наистина ще успеем заедно да стигнем до този първи етап и да можем на това място да издигнем първата част от строителството на Християнски културен център Филаделфия. Благодаря ви, че сте с нас, обичаме ви и скоро!